Застави скоро, Гери! Айде, Денат! Внимай, Дини! Дини! Доктор, внимай, доктора ще направи. Беля ще стане. Сега се поискаш от къде. Айде! Да тъча! Дълга! Така? Добре. По-добре! По-добре, отколко да играеш един там. Тук е, лега. Девет, към нея, един на крак. Да бъдат един. Идеално, айде, дай сега. Кишели! Навътре, виждам. Ели, какво е ли? Не, бе! Герга, съм, бе! Ей, Лиза! Айде, излез, напред, Марти! Витя, пак, Дени! Айде! Махния, бе! Докторе! Линейка! Чакай, няма! Сама!